Какво прави дядо Коледа? Става подарък. А ти какво си избрал да ти подари? Добре. Тайна. Клас дистанционно. Брала ли си някакъв подарък за Коледа? Да. Да? Какъв е той? Бебе море. Бебе море. Да, но не съм написал писмо още. А кой е дядо Коледа? С червена шапка и... На ушки му. Живее в Лапландия. И какво прави той? Ми носи подаръци на децата. Вие какво сте си избрали за подарък от дядо Коледа? Наталежки. А той, дядо Коледа, къде оставя подаръците? По делхата. Кой е дядо Коледа? А,